е сладко, сладко гралско и доколкото ми е известно, тази песен е създадена от Сорина основно. Е, разбира се, когато говорим за създаване на творчески факт, тук вече се включват двамата и то така добре. А ти видиш ли свободно столче, веднага го заема и да знаеш така е в живота. Който стане, друг се намества. Но това наместване е много качествено. Добре си ни дошъл, значи, пак да ти кажеш. За първи път сядам тук и ми е много приятно. Аз да съм направила такъв пропуст. Еми не, това не е пропуст, да, но аз съм благодарен. Твоето развитие от кога следим, сега не знам дали зрителите ни улавят доколко сме сродени всички ние. Виждате татко Ники, виждате кума Антонио, ето го и нашето малко детенце. Това е и кръстник на детенцето ни, което става на 2 годинки след броени часове. Така че празникът вече започна, а мама Деси пък се е настанила много удобно там на пейката, до Леля Сорина и тя най-скъпата Леля. И затова тук всичко си върви наистина много по-семейному, но няма нищо по-добро от това, нали? Абсолютно. Преди всичко ние сме семейство, правилно го казваш. Това е най-важното. Не, това, вие... Звенци може и да ставаме сватове. Вие... А, звенци могат да стават и сватове, да. Венци роди Боян и Борко. А, не се. Ма много хубаво го казвам, нали? Нали, да. Аз след малко тук ще изведа и Тео, защото преди 11 месеца му честитих раждането на детето и казах, че голяма работа е свършил той, докато си подскача така назад с кръчето, замята, замята и изведнъж се появило едно много сладко бебе. И въобще, освен на фолклора, ние залагаме в предаването от българско по-българско да нашите деца. Най-хубавото е, че Марио Агонцев, техният спомоществувател на всичките тези грауовци, е татко на Деси. Хайде сега да ви кажа всичко, за да стане ясно. Защо фолклорът някъде там около Радомирско, Пернишко, чак до Брезничко, с център Дивотино, защото там е родом Сорина основно, цъфти и процъфтява. Така и ще бъде. Антонио вече седна до мен, да си поговорим след малко и да чуем какво точно е планирал той в творческите си помисли. Един млад народен певец, който знае как да твори, който знае как да създава, стъпил на здравите основи на изворния фолклор. Добре ли е обаче да си с Сорина пред микрофона? Ако чувате някакви странни звуци, те идват от нашата най-малка, но достатъчно скъпа гостенка. Дари, така, играй си, скачай, защото утре ще те видим в танцовия състав. Да, фасти денс. Да, хубаво ли е да си с Сорина? Преди всичко е изключителна чест за мен. Да имам възможност да застана до нея, да създаваме прекрасни песни, по-скоро тя ги създава. Дай Боже някой ден и аз да направя някоя песен, която ще изпеем заедно. Но да, преди всичко е чест и удоволствие да застана заедно с нея на една сцена. Какво ти дава силата за песента? Ами, знам ли, на какво стъпваш? Може би любовта. Любовта към фолклора, любовта като цяло. Имаме един изключителен богат фолклор, който се опитваме да го предаваме и Сорина го каза това нещо в лицето на гралския фолклор, гралската песен, гралския танц. Ами стараем се и наистина любовта за мен е нещото, което дава мотивация най-много. И разбира се, публиката, хората, това е също една главна мотивация. Публиката, това са хората, за които правим всъщност и песните, и танците. Да, ма ти имаш и много специално отношение към тон режисурата. Дали това няма да те отдели от изпълнителска дейност? Не, по никакъв начин. Хубаво е да имам някаква стабилна професия. Надявам се, живот и здраве някой ден да заработя като тон режисьор. Разбира се, песента няма как да изчезне от съзнанието ми, от мен като цяло. Така че, колкото повече неща, толкова по-добре. Добре е да продължим веднага с песен в този момент. И ако се разиграем на ръченицата, а пойде цона за вода, ни поведе към нея, ще бъде чудесно, нали? Музиката
Каза и Дари, виж как ти ръкопляска. Тони, това ли е твоята песен? Ами, защо не всъщност, да. Виж, и като се замислиш в текста, по някакъв начин мога да намеря себе си, защо пък не? Ама ти намираш живот във всяка песен. Абсолютно. Това е моето заключение. А как се ражда песен? Иска ли тя някаква определена среда, някакво събитие, емоционален момент? Или има нещо друго? Кое? Да, правилно казваш, че всичко е свързано по емоционален път. При мен лично, когато разучавам дадена песен, много правилно трябва да се разбере текста, защото хората са казали, че текстът всъщност е, може би, най-важната част от една песен. И когато вложиш чувство, любов, душа, всъщност реакцията на хората го показва. Не веднъж съм виждал разплакани те очи на хората и това наистина ме зарежда. Пак стигаме до този извод, че хората наистина много зареждат, така че това е за един изпълнител всъщност. Доволен ли си от творческото си развитие, поне до момент? Ми, доволен съм, защо не? Всъщност това хората трябва да го кажат, дали са доволни от мен по-скоро. Ами, щом те канят веднъж и веднага повтарят и потретят? Да, това е доказателство, че съм удовлетворил техните очаквания, така че и за всички нас, за целият ни екип. А имаш ли еталоните, хората, които винаги си ценил през годините, до които си се доближавал като творчески търсения, и то от нашия край там? Един пример, това е Сорина Богомилова. Да. Един пример. Ама не, имаш, и не, то непрекъснато. Всъщност, моите учители, моите родители и всички тези изпълнители, от които се учим ние по-младите. Какво открадна от големите граловци? Наскоро Павлина Горчева загубихме, вечна и памет.
мога да посоча много имена на обичани певци, с които си работил. Ти си бил близо и до Гуна Иванова. Нелка Петкова е любимата ти учителка. Имаш още. Точно така. Ами, всички сме тръгнали по този път, така че рано или късно се случват тези неща. Важното е човек да извлече максимума от досега си до тези хора. Имал съм честа да познавам и Павлина Горчева. За мое нещастие не познавам Павел Сираков, но пък винаги съм се учил от него. Най-вече ти знаеш, че когато дойдох един от първите ми пъти, съм пял именно неговите песни. Знам. Така, че, да. И знаеш колко ми е хубаво сега, защото сме рода и тук има и кръвна връзка. Ти пак тръгна в посоката, която търсим непрекъснато. Дори изненадата за твоя рожден ден преди известно време, когато влязох, ти не знаеше, че ще поздравя с Скола е баба. Врата за пиняла е най-емблематична песен. Тогава видях и сълзи в твоите очи, така че ето пак това зарежда един изпълнител. Вечна памет, да кажем, и на Павел Сираков, и на Румен Сираков, и все ще ги споменаваме. Имаш обаче и уклон към песните на Македонския ни край. Това е много хубаво. Имам, да. Откъде идва? Откъде ли? Фактът, че съм бил толкова години, 10, дори 11 години ученик на Гуна Иванова, тя ме закърмила с македонската песен и наистина няма как да не я заобичам при това положение. Пък и тя наистина е доста красива. И ето виж обаче Дарето, искам да ти кажа, че Дарето не обича всеки да я гушка. Така че чувствай се специална. Ама ние много добре се разбираме. Кой е това? Можеш ли да ми кажеш кой е това сега? Знаеш ли коя песен ще ни изпее твоя кръстник? Снощи го видо хубавото стойне. А ние ще се сетим и за други певци, които пяха тази песен. Аз напоследък все отивам към спомена за Илия Аргиров. Се чакам и Митко Аргиров да се появи тук с тази песен. И аз сега да чуем Антонио как ще ни изпее. Стои!
Признай си, Тони, скоро ще те женим ли ние теб? Е, не бързай. Е, след първо хубавата сватба на Ники. Първо трябва да се намери за тая цел някоя мума. Без мума не може, нали знаеш. Да не би да я търси там на плажа на Бялото море, дето ви открих преди няколко дни и пак. Не. С Ники, с бебето, с... Така, да, по-семейно. Така много хубаво е разказа тази история, като се видяхме. Да, може да я разкажеш и на нашите зрители. Ами да, исках да говоря с теб и Ники ми каза, не, той е в морето. Кое море? Бялото море. А при нас не е ли по-добре? Еми, в интерес на истината, там е много спокойно и това ми харесва. Всъщност, че мястото, на което ходим, е... Див плаж, точно така. Точно така и... Може би това е нещо, заради което ходим най-вече. И аз си мечтая за такъв черноморски плаж. Много е красиво. Много. С красивата природа, с по-малко шумотевици, особено в среднощни часове, но как да го коментираме, не знам. Дано ни помогне някой за това, за да го усетим нашето море такова, каквото си го искаме ние. Дано. А ти помисли кога и как да те женим теб. Добре, ти си първата, на която ще кажа, така че Ники не те поканя на неговата сватба, обаче аз ще поканя на моята. Дай, обещам. Обещаваш. Я погледни Мария, вече е пред микрофона. То като се разиграе малкото бебе, Мария застава пред микрофона и веднага запява. И така и детето заиграва, а Яна иде от Меана, ще е песента за право. Събрахте с Орина, как заработихте? Ами, първите ми уроци бяха някъде миналото лято. Имахме няколко урока и после те приключиха, понеже тръгна пандемията. Ох, тая пандемия. Пак тя попречила. Но много хубаво си пееш. Благодаря. Откъде си? От град София. Е, ти си от София. Тук е открит, така ли? Да. Аз се си мислих, че си някъде Дивотинг. Не си? Имаш не, нещо? Не,
Нещо Граловско имаш? Моя баща е от Самоковско. Е, пак е шопано от високото. Не е Граловец. А майка ти откъде е? Ами мама от Северозападна България. Откъде? От Монтанско, село Охрид. Чудесно. Е, това съчетание имам и аз. Много обичам. Северничка и шоп. Хайде сега да ни пееш, а после ще имаме време да си поговорим с теб. Следващата песен обаче ще бъде голяма изненада за всички, защото ти ще грабнеш гадулката. Виж с каква почет и уважение батко Валю ти поднася твоята гадулка, за да осъществим и качествен съпровод. А песента, която Мария Иванова е подготвила, е Залибила Рада Георги. Ще има Иван нея и разбира се, ще има онази темпераментна копаница, която носи толкова много красота. Да видим, да чуем сега.